седемте космични принципа или още са известни от седемте кинетични принципа, защото са достигнали до нас още древността чрез Хермес, Трисмегист, наречен. Сега ми по-високо няма да мога да разговаря. Известни от древността смятат, че е съвременник на Авраам. Това, тези знания, тези принципи и въобще цялото знание, което е било тогава, се е пазало много, много строго. И оттам идва израза херметически затворен, т.е. не може да се проникне. Но това знание вече е отворено и част от основата може да бъде седем принцип, космически принцип. Когато говорим принцип, това означава, че той е нещо всеобхватно, проникващо навсякъде. Не може да бъде принцип нещо, което е валидно за едно положение, а невалидно за друго. Т.е. този принцип, който ще изречем, те са характерни за всичко, което е около нас, в нас, докъдето съзнанието на човешката мисъл може да достигне, или по-точно човешкото знание към момента. Тези принципи са повсеместно действащи. Те са малко повече от закон. Това е принцип, това е основата на всичко. Защо трябва да се обичат, че трябва да се знае? Това е платформа за живата природа, това е всъщност за всичко част от нас. Те ни помагат да проникваме през пространството, да разбираме това какво се случва с нас, дори можем да прогнозираме. Тоест, те са ни крайно необходими. И когато най-елементарно, което можем, тези принципи ги използваме, когато учим децата на човека, обществото или история, ние можем да показваме по някакъв начин за тази разумно за тези процеси, които стават в обществото. Същите процеси, защото се получават и в клетка, и в нашия организъм. А за всичко същите процеси се развиват и в космоса. Така че това е единство, което го има, е добро да има тази връзка между отделните предмети, за да се вижда някакото многообразие на проявление на тези принципи. И кои са те? Те са седем принципа, казахме. Първият от тях е разумността. Още наречен ментален. Той гласи всичко, света е разумно. Преди малко основно говорите, всичко е живо, всичко е разумно. Някои хора наричат тази разумност вселенски разум, други наричат Бог, други наричат природа и много други наименования могат да си кажат. Кажете ми, как така, нали, разумност? Аз не я виждам. Ние виждаме ли мисълта си? Някъде да ми посочи, който е видял мисълта на някъде. Мислите ми. Не можем. Ние можем някакви проявления, някакви сигнали, че мозъка ни показва светката и така нататък с техниката, но мисълта е невидима. Тя е невидима за нашето пространство. Нещо подобно можем да си представим, че е този разум, тази разумност, в която всичко е измислено, всичко е сътворено, но ние не го виждаме. В смисъл, ние виждаме този разум как се проявява. Ние го виждаме в тези форми, които сме тук. Ние като форма в дрехите, във всичко това, което е видимо, ние не виждаме разума на пръв поглед, но всъщност той е създаден от тази мисъл, от тази разумност. Когато разумът, мисълта се прояви, се получава вторият принцип, или това е принципът на съответствие. Учителят Петър Дънов дава още, на първия принцип дава наименованието дух, а на втория принцип душа. Съответствието е това, че каквото е горе, това е и долу. Което е вътре в нас, това е извън от нас. Тоест, ако ние познаваме устройството на клетката, как тя работи, какви процеси се случват в нея, как е устроена, този съвършен порядък, който е в нея, по същия начин ние можем, някъде сме организирали нашите общества,
ние можем да знаем, т.е. ние от може да предвидим, да научим за незнайки. Незнайки как да се организираме обществото, но ако знаем как функционира една клетка, ние ще видим правилните закони и принципи, които действат и ние можем да организираме по този начин обществото. Цяла наука знае дина за клетката. Учен Петър Дънов казва, изучавайте клетката. Това е много важно. Защото това е нашия, така да кажем, органичен, градивен елемент. Ние всички сме съставени от клетки, от множество клетки. Ако човек се разпадна, тази клетка, клетката винаги остава. По същия начин, клетка, човек, общество, космос. Действат едни и същи закони, принципи и действия. Знаем, всяка държава си има граници, клетката си има граници, това не е клетъчна стена. Те има пропускливост. Пропуска едно, пропуска нищо. Знаем как може един вирус да влезе в клетката и какво може да направи. По същия начин знаем, абсолютно аналогично, правят и хора, вируси, да кажем, нали, или личности, или някакви организации, които също се прикриват, нали, могат да влязат по-лесно в клетката. Тоест, моделът е абсолютно едно към едно. Ето това е един изрек на принципа на съответствието. Слънчевото колело е също израз на този принцип. Вече мисля, че те обясниха Слава Сашко. Цвят, метал, система от човека, храна. Тоест, ако аз при този закон, как можем да го използваме? Ако аз имам недостиг на желязо в кръвта си, аз знам желязото, елемент, това е във вторник, метала, това е вторник, Марс, т.е. превръща се да се носи червено шалче, примерно. Защо ние, гледайки този цвят, ние насищаме в съзнанието си, възприемаме неговата вибрация и го внасяме в нашата кръв. Да ядем храни, които са богати на желязо. Много е странно, но тези храни проблеми са с зелен цвят. Например, краставицата, колкото да не ни се е вярва, един от зеленчуците с най-богат на желязо, но и много други. Защо зелени? Защото сега не съм биолог, може би няма да го изкажа както трябва, но в зелените храни същия елемент само се има съвсем малка разлика, е като хемоглобина. Хемоглобина и хемоглобина са много близки един до друг, само една малка разлика има. И затова, когато ние приемаме зелени храни, богати на желязо, на хлорофил, ние всъщност си помагаме да си набавим органичното желязо в нашия организъм. Тоест, аз от нещо видимо мога да си помогна нещо в кръвта, нали, ние не го виждаме, или някакви техники, изследвания го доказват, но аз не виждам ли в ръката, в кръвта се, че ми липсва желязо. Както си погледна кръвта, като се пореже, не разбирам, че ми липсва желязо. Мога да имам външни признаци. Ето ние от нещо видимо, ние можем да си пренесем към нещо, което не виждаме и да си помогнем. Така. Затова е важно това колело на съответствието, ние можем да си помагаме с него. Естествено, да го направим да го използваме преди да ни се налага да си помагаме съвсем в крайна нужда, а да работим с тези съответствия. Ако променим нещо в себе си, в един орган, нали някаква черта правилобежата, задължително ще се отрази нещо в другите ни органи. Може в околото, в очите и така. Тоест, нищо в света не става, ако ние, ако направим някаква промяна, тя задължително се отразява някъде. И затова ние, когато пеем, пример, на най-така елементарно ниво, ние пеем дадена песен с определен текст, ние всъщност, на същия принцип, съответно, ние активираме такива в нас центъра. Музиката, казахме, един всеобщ метод и принцип. Това най-лесно с нея можем да се дадем пример. Третият принцип е принципът на трептенията. Учителен Петър Дънов нарича този принцип сина. Това е първото проявление. Сина. Още го нарича този принцип на вибрация. В смисъл, той го нарича свещен трепет. Още може да го срещнете по името вибрация, движение. Той гласи, всичко в света се движи, всичко трепти. И съвременната физика и химия всичко са ни доказали, че абсолютно най-малката частица до момента, която е достигната и е позната, и поне така запознати с нея до някаква степен,
Тя трепти, тя се движи. Няма нищо в покой. Трептението е всъщност средата, която създаваме. Трептението създава среда. Хармоничните трептения се наричат всъщност музика. Тези трептения, които са организирани хармонично, се наричат музика. Още този принцип може да го срещнете като хармония. Много не най-но, но трептение ще използваме. Свещения трептение. Нека да направим сега едно упражнение. Всичко трепти. Всичко просто е разликата в частотата. Колкото по-бавни са трептенията, толкова е по-материална, по-видима тази материя. Колкото са по-бързи, толкова тя е по-невидима. Правили са много опити и се показва как с много бърза вибрация или въртение на колело, как то става, нали, изчезва се. Но може нещо да изчезне, не се вижда, защото реално там, но се движи. Точно така. Всъщност всичко е трептение с различна частота. Всичко е движение. Знаем, че всички от географията, че се движат и планетите, смисъл, движат се и континентите, планините, всичко е движение, но за нас той е невидимо, защото е толкова бавно, че не се струва статично. По същност нещо много бързо, също няма да го видим, че се движи, защото токът е много бързо, т.е. двете крайности. Четвъртият принцип е принципът на противоположностите. Аз се извинявам. Значи, просто когато забързахме, наистина беше много по-малко видимо от тази част, която движихме, но то се предаде и всъщност стана много по-интензивно навътре. Така че тогава, когато се движи много бързо, всъщност се предава. Точно така, да. И не са се създали нещо като поле, но общо поле създадохме с тези трептения. Колкото са по-бързи трептенията, толкова са по-невидими, че те са толкова по-финни някъде в пространството. Нали, знаем, хора твърдят, че има паралелни светове, че тук всъщност между нас ние не сме сами. Виждаме обаче с тези очи, с които виждаме тази частота на трептение. По същия начин не е със звука, но ние не виждаме, може би същества, може би някакъв трептен, който е с много по-голяма вибрация. Защото нашето око за момента е настроено на тази частота. Ако ние се настроим на друга частота, с някакви начини, причини и така нататък, може би ще видим и други неща. Както ни виждаме и нещата, които са много по-ниска вибрация, като видимите за нас, нали, така начин е подвижни предмети. Ние виждаме в определен момент диапазон. Там са ни възможности. Принципът на противоположностите. Или още на полярността. Всичко е двойствено, всичко е полярно. Знаем за електричеството, положителен и отрицателен. Знаем за човека си има положителна и отрицателна страна. Да, и като пол, дори в самия ни, в самото ни тяло, тази противоположност. Имаме, дори всички сме заредени положително, отрицателно. Смята се, че главата трябва да е по-хладна, краката да са топли. Ако се обърнат нещата, т.е. полюсите в нашето тяло, това означава и много често тогава кихаме, кашляме, нали, температура, не се чувстваме добре. Ако главата стане прекалено топла, краката истина, значи това не е нашето здравословно състояние. Обърнали сме полюсите. Всичко е двойствено. Ако някой прави някъде добро, някой друг задължително прави някъде зло. Колкото ми се струва странно, това е принцип. В света си има идеална хармония, за нас тя може да не е понятна, но това е факт. А обаче, ако не правим добро, няма да се случва и зло, но няма да има движение, няма да има развитие. Знаем, че вятърът се създава от места с високо към ниско и места, т.е. разлика в налягането. От места с високо към места с високо налягане. Т.е. трябва да има разлика, положително, отрицателно, за да се прояви някакво движение. Скалата на топлината, ако най-долу е минуса, най-студеното, горе най-положителното, ние не можем точно да кажем къде е най-студено, нали, в средата в тази скала, и най-топло. Не можем да кажем къде е студеното, къде е топлото. Едно постепенно движение между тези
най-отрицателно и положително. Това са различни степени. Ако аз сега пипна радиатор, на мен ще ми се стори примерно хладно, бих казала хладно. На някой друг може да му се стори горещо. За него това да е съвсем друг начин. Ние, разликата от положителното, отрицателното, от топлото, студеното е някъде, както между бялото и сивото. Не можем точно да кажем къде е точната граница. От тук нататък е студено, от тук нататък е топло. Не можем да го кажем с абсолютна сигурност. Знаем, че има две крайни точки, но тези две крайни точки, тези два полюса, те всъщност са едно. Те правят едно. Някъде там между... различават се само по степента. Тази чаша, например, имаме две твърдения. Наполовина пълна, някой друг ще каже наполовина празна. Две различни твърдения, но всъщност те са едно. Имаме чаша. Това е единство, не може да казвам. Тоест, твърденията са едно. Само се различават по изказване. Това, кое виждаме, отрицателното или положителното. Така и в живота. Ако видим един човек, той в момента е празна чаша, нали? Ние ще кажем, той е лош човек. Ако е пълна чаша, ще кажем, той е недавно, ще кажем. Той е добър човек, но той е един човек. След като двама души имат различно мнение за един и същи човек, за неговите прояви, значи не е нито едното, нито и друго. Той е някъде там. И в човека не се нема и добро, има и зло. Ние проявяваме понякога добрата си част, понякога проявяваме положителната си част. След принципа на полярността и противоположностите идва принципът на ритъма. Още принципът на периодичността, на цикличността. Тоест всичко може да го наблюдим с едно махало. Каквото е отклонението в едната посока, равно отклонението в другата посока. Абсолютно е еднакво. Махалото е един ритъм, който се създава. Има ритъм, най-различни ритми. Има определен ритъм на сърцето, ритъм на ума. Музиката знаем вече, нали, разнообразие на ритъм. Прилива, отлива всъщност също е ритъм. Ритъмът, който е прилив, ритъм може да го определим по този начин. Прилив и отлив. Малко това пак ще се върна за прилива и за отлива. Ритъм имаме в денонощието, в месеца, в годината. Това не са все известни неща. Това е ритъм. Всяка година се повтаря един същи ритъм. Знаете за биоритмите. Спомням си като дете, аз съм го споделяла, не съм знаела нищо за ритъм, но съм наблюдавала, както примерно, по моите жени около две седмици. Всичко ми върви добре, аз съм във възходящо емоционално състояние, помня лесно, справям се лесно в училище, с хубаво настроение, всичко ми се нарежда. Обаче съм забелязала, че две седмици примерно след това, но нещата не се случват. Каквото и да направя, удрям на кава, както се казва. Нещо не ми се получава. Кажа нещо, обръквам нещата. Направя нещо, питам се, не ми се получава. И аз тогава разбрах, че има и се разбрах, че ако две седмици нещата ми вървят, нали, добре, значи после трябва да очаквам две седмици, нещо няма да ми се получава нещата. Аз тогава абсолютно нищо не разбирах за биоритми, но долу-долу съм си изчислявала. Сега значи добре. И вече, нали, се настроявам, че трябва да бъда по-внимателна в някои мои действия или да се настроя просто на тази вълна, да бъда по-прибрана. Да изчакам да мине този ритъм, тези две седмици, когато аз съм в нисходящо състояние. По-късно разбрах, че има биоритми, това не се насие. Така аз бях много изненадан за това нещо. Че така и в природата. Понякога ние имаме прилив на енергия, така имаме отлив. От ритъма обаче има и разрешение. Когато искаме да избегнем това непрекъсно движение, прилив, отлив, в един ритъм да влезем, който, примерно, на един такъв ритъм не е много благоприятен за нас, е работа вкъщи. И виждаме как може да ни подесе пагубно. И тогава ние какво си казваме? Нещо трябва да направим, нещо трябва да променя от този ритъм. И си казваме, примерно... Да не се прибираме. Да, не се прибираме точно в 5 часа вкъщи, примерно в 7.
аз ще направя нещо друго. Ще отида, ще се видя с някой приятел, ще отида на кино, ще прочета книга. Това е най-елементарно. Или в събота и неделя, ако всеки път правя едно и също нещо, не, този път ще го променя. Променяйки ритъма, но ние трябва да сме готови да го искаме това нещо, ние си променяме нивото. По същия начин, ако искаме да избегнем подаден ритъм, примерно на приливите, на отливите, как те ще ни влияят, просто трябва да се качим малко по-нагоре. Да се качим на едно високо място, където прилива и отлива няма да ни влияе. Тоест няма да бъдем заливани, няма да бъдем изсушавани след това, нали? Когато се отдръпнат и остане тази тиня след отлива. Ето това е начин как ние в живота, когато усетим, че сме влезли в някакъв ритъм, кой вече не искаме да сме в този ритъм, не казваме лош или добър, не искаме да сме в този ритъм, искаме да излезе, тогава ние знаем. Да си повдигнем съзнанието малко по-нагоре. Едно ниво по-нагоре. Ако ние сме затънали в нещо материално или тук на земята, нещо много сме се вторачили и виждаме, че това нещо не е добре за нас, ами аз ще си повдигна малко съзнанието, ще се намеря начин. По същия начин и с децата. Хубаво е да има ритъм. Нали, децата ги учим на ритъм и в ежедневието, каква е хубаво. Но трябва да има да възможност да се излезе и извън ритъм. За малко и после може пак да се върнем. Може да се качим на друго ниво на ритъма. Така и нашето сърце по същия начин. Сърцето си има ритъм, но не знам си колко, там съм ги запомнила колко удари на сърцето. Има едно, което излиза от ритъм. За кратко време, дори може да не го усети. Но той излиза от ритъм и после пак се връща. По същия начин, цялата природа, всъщност всичко от нашата природа вибрира с ритъма на сърцето. А това всъщност е слънчевия ритъм. Българина го е знаел това нещо и в народните песни точно този, в ръченицата е точно този слънчев ритъм. Много често, аз поне съм веднъж така на един концерт народни танци, бях изненадан каква енергия се предаде. Предполагам, че почти всички сте присъствали на такова събитие. Само сидиш и гледаш, нали? Отделно красотата, но с тази музика, този ритъм, той предава енергия, без да се направи нещо. По същия начин знаем как ни действа ритъма, примерно на водата, нали, да се успокояваме. Тоест, ние търсим различни видове ритъм, според това, което имаме нужда. Сашко, когато говори, нали, за ритми, той ще се спре по точно за марш, за валс и така нататък. Сега няма да го обяснявам. Говорим по принцип за ритъма. Шестият принцип е принципът на причина и следствието. Тоест, това е още и принцип, как ние увеличиме законът за кармата. Каквото си направил, нещо, което си направил, ако е добро, ще получиш добро. Ако си направил нещо лошо, ще получиш лошо. Няма как. И аз се сетих за една мисъл, която много ме беше впечатлила. Само да си припомня точно. Но човек, един вид, Бог извинява човека, извинява човека, но не му прощава. Тоест, ние ще бъдем извинени за това нещо, ще се приеме това нещо, но ние ще си получим по закона, на карата този принцип, ние ще си получим това, което сме се направили сами. Ако ние осъзнаем и променим нещата за добро, т.е. ние си поправим грешката, тогава естествено ще бъдат много по-лека форма. Затова е много важно да дадем възможност грешките, да си поправяме грешки, да ги осъзнаем, т.е. ние да си ги осветим и да си ги поправим. Тогава ние се справяме по-лесно с този закон на кармата. Когато осъзнаем нещо, го осветим, то става малко по-леко. По друг начин се случват нещата. Седмият принцип е принципът на рода. На единството, на сродството. Всички знаем за ин и ян енергията, за този кръг, нали, с тъмната част и със светлата, и как във всяка една от тях има по една точка от противоположното. Аз така на един си мислих и се разсъждавах. И всъщност ние имаме, българите си мислили, много добър пример за този принцип.
и за същия, защото те са унагледили. Пижо и Пенда, да, точно така. И мисля, че е много добър да се покаже за специално този принцип, за да се разбере. Сродството, защо? Защото тук не само имаме цвят, но имаме и форма съответстваща на този принцип. Сродството, то е едно и то има мъжка и женска част, положителна, отрицателна. В случая винаги мъжът е в бялата част, това е нали, светлината, това е живота, любовта, можем да си кажем, това е другия принцип. И виждаме, че и в единия принцип имаме от бялото, а от бели имаме вътре в червеничко. Те са смесени. А тук това е много хубаво, което се показва принципът на сродството, на рода, на единството. Защо казвам мъжки и женски? Защото тук на Земята при този принцип се проявява чрез пола. Мъжки пол, женски пол. Това казвам, че е много подходящо за унагледяване. А горе, ето го това сродство, те са едно. Свързани. И то не е случайно и в ангелка, според мен. Може да се толкуваме много този принцип. Аз от това, за да ми напомня за него и не знам просто някакво отношение, Мартинчката при мен не си е само на 1 март, тя си така непрекъснато вкъщи. И аз се разсъждавам върху този принцип и върху тези закони, които се действат. Това е най-общо за принципите. Това е много, как да кажа, тема философска, много надълбоко може да се стигне. На пръв поглед е така нещо, което не ни достига. В смисъл не може да го приложим в реалността, но всъщност е толкова част от нас, от ежедневието ни, от най-обикновените ни дейности, че дори не можем да го видим. Трябва нали да се настроим, за да можем да го виждаме, да го отчитаме като проявление. Важни са тези принципи да ги знаем и да свикнем с тях, защото това е хармонията, която управлява света и ако искаме ние да живеем в хармония, трябва да се нагласим според тези природни закони. Слънчевата педагогика е една такава система, която може да хармонира човек с природните закони. За да не случайно целта е светлина в ума, топлина в сърцето и сила на воля. Ако тези три неща ги имаме, това означава, че ние сме в хармония. Може да се покаже по-много начин, с триъгълника, нали, да се разбере коя в нас е липсващата част и това не е, което е достатъчно развито и да си помогне, за да можем да се хармонира. Хармонията много лесно се разваля, много по-трудно можем да я достигнем, а това е важно за нас да бъдем в хармония. Всеки си го постига по различен начин.